Видяхме как можем да използваме операторите за сравнение. Нека видим сега къде можем да ги използваме. И ние ги използваме в проверките с if, else if и else. Тук проверяваме блок от код, ако условието е вярно. Нека погледнем какво се случва тук в примерите. Имаме един if и казваме, ако променливата ни age, която е със стойност 20, е по-голяма от 18, то тогава да изпиши ти си пълнолетен. Else да изпиши все още не си пълнолетен. Представете си го така. Питаш, ако годините ми са по-големи или равни на 18, искам да се случи кода вътре в къдравете скоби. Мога да сложа else. Else е ако горните условия не са верни, да се случи това нещо. Демек в противен случай. И имаме и else if. Ей, тук мога да го погледнем примерчето. Казваме, имаме number 25. Казваме, ако number е по-голям от 50, искам да ни изпише числото е по-голямо от 50. Само, че виждаме в този случай числото ни не е по-голямо от 50. И това го скипваме. После му казваме else if. Else if е като следващо условие. Казваме му, добре, ако това не е вярно, тогава провери следващото. Следващия else if. И казваме, добре, 25 по-голямо ли от 30? Ако е вярно, числото е по-голямо от 30 и по-малко от 50. Само, че ние не влизаме и тук. И в противен случай, ако нито едно от тия двете не е вярно, трябва да ни изпише числото е по-малко от 30. Точно това и се случва. Дайте да видим сега примерчета тук с нашия код. Така, нека си направим една променлива, примерно int на 18 и искаме да видим, ако сме на 18, да ни изпише, че сме пълнолетни, както е в примера в книгата. И сега, слагаме специалната ни думичка if. Ето това е синтакса. If, вътре слагаш condition, какво искаш да провериш. Ето така, condition и след това слагаш кода, който искаш да се случи, ако условието ти е вярно. И сега, примерно, искаме да видим кога сме пълнолетни, ако сме по-големи от 18. Казваме му, ето, ако числото ни е по-голямо или равно на 18, ще го сложим тогава на 22, примерно. Така, ако е по-голямо от 18, искаме да се случи нещо, искаме да изпише пълнолетен, примерно. Каква е структурата на if-а, else if-а и else-а? Можем да слагаме само един if. Задължителен if. Ако нямаме if, не можем да използваме else и else if-а. След това можем да си сложим else if-ове. Можем да сложим колкото искаме else if-ове. Можем да питаме дали сме на 19, може да питаме дали сме на 20, мога да питаме дали сме на 21. Можем да правим колкото искаме else if-ове. И else, забележете, е без condition. Защо? Защото това е в противен случай. Което означава, че ако нито едно от горните не е вярно. Така, и примерно тук да ни пише твърде си малък. Така, ето го сега, примерно, може да си го направим това нещо като проверка. Айде, това ще го изтрия и ще кажа, че ако си на 18, примерно, ако си на 18, искам да ни изпише 18. Ако си на 19, искаме да ни изпише 19. Ето така, така, така. Така и тук ще ни изпише твърде си малък. Дайте да видим сега какво случва. Само че тук има едно. Сега като сме му дали 22, ние нямаме проверка за 22 и ще ни напише твърде си малък. Дай да видим дали е така. Стартираме и виждаме, че ни изписа някакви символи. Това е твърде си малък. Нещо не ми е инкодното. Не знам защо. Your little one, примерно. И сега, видяхме, че ни изписа your little one. Защо? Защото първо проверяваме дали е на 18. Това ни връща false. След това проверяваме дали е на 19. Това ни връща false. След това питаме дали е на 20, което също ни връща false. И в противен случай, ако нито едно от горните не е вярно,
влиза в else. Добре, дайте да видим сега на 18. Окей, пускаме го. Найс, изписани на 18. Добре, дай да видим сега, ако напишем 20, какво ще се случи. Пускаме, стартираме и виждаме, че като изпишем 20, наистина ни дава 20 на конзолата. Така, нека преговорим. Винаги стартираме с един if, можем да имаме колкото искаме else if-ове и задължително, не е задължително, но можем да завършим с else. Ето, примерно, така ако го сложим, нищо няма да се случи. Ако му кажа нещо различно от условието. Примерно, ето, нищо не се случва, защото не влиза в нито един if или else if, нито една проверка не получава true и ние нямаме и нищо друго отдолу. Примерно, ако му изпише ей тук hello. Сега ще ни изпише hello, защото hello не е в if-овете. А ако му кажа 18, ще ни изпише хем 18, хем hello. Ето. Така. Влизаме в кадровите скоби само и единствено ако условието ни е true и влезнем ли в някое условие, получим ли true тук, спираме да продължаваме да проверяваме другите. Затова са else if-овете. А ако го направим само с if-ове, то първо ще провери на 18 ли съм, после ще провери на 19 ли съм. Дори тук да получиш true, той пак ще провери следващите неща. Примерно, ако му кажем така, искаме да ги изписваш само ако си над тия възрасти. Ето така. Гледай сега какво ще се случи. Примерно давам му 24, 25, така. И сега какво ще се случи според вас? Ще ми изпише 18, 19, 20 и hello. Защо? Защото навсякъде е с if-ове. Пускаме го. И ето, че виждаме, че наистина е така. Изписани 18, 19, 20 и hello. Защо? Защото всичко е с различен if, с различна проверка. А ако го напишем отново с else if-ове, какво ще се случи? Ще ни изпише само и единствено 18. В смисъл 18 и hello. Това hello мога го махнем. Добре. Погледнахме ги тия if-ове, else if-ове, else-ове. И сега да видим да решим някоя задачка. Тук се връщаме. Така, мога да прочетете малко повече. Това е за свичовете след малко. Дайте да решим и тази задачка. Оценка по училищна скала. Създайте променлива, в която съхранявате оценката си. Отпечатате съответната оценка по училищна скала. 90 е окей, 80 е отличен, много добър е 70, окей, так. Добре, закоментираме го това нещо. И сега си правим една оценка in grade. Примерно 85 ще сложим ние. И сега, казват ни, скалата е, ако е над 90 е отличен. Добре. If. А как ще направим проверката дали е по-голямо или равно на 90, защото вижте как е сивучето тук. Така, казваме му, ако е по-голямо от това, искаме да ни изпише... Ще ни изпише шестица, че имаш. После else if. Какво беше другото условие? Мисля, че беше с 80. Ако е 80, ние изписвам много добър. Ако е над 80, я да видим дали е над 80. Много добър. Добре. Изписвани петица. Else if. Следващото условие е за над 70. Ако оценката ни е над 70, искаме да ни изпише четворка. А защо ги пише така? Да ме пита човек, що ги правя стрингове. Добре. Правим го по този начин. После виждаме, че има... Ако е под 70, виждаме, че трябва да ни изпише слаб. Защо? Мога да го направим sales, защото имаме условия само за тия трите. Ако нито едно от тия трите не е вярно, значи имаме слаб. Добре. Така. И пишем 2. Сега, оценката ни, дай ще му дадем първо 95. 95. Хоп. Получаваме шестица. Добре, това работи. Ако е 80, примерно 81, какво ще стане? Трябва да ни изпише 5. Добре, значи и това работи. И вече за 70, примерно, ако му дадем 73. Така.
и получаваме четворка. Дайте да му въведем 69, примерно, да сме точно на ръба на оценката. Така, 69 и ни изписва двойка. Не можахме да минем изпита. Добре, защо започнахме от най-голямото? Нека ги вратнем малко нещата. Примерно, да кажем, че искаме да започнем, и не успях да го копна, да кажем, че искаме да започнем първо с проверката за четворката. Ето така, това го върткаме Елсив. Сега какво ще се случва? Каквато и оценка да има, тя ще е по-голяма. Смисъл, ако оценката ми е по-голяма от 70, винаги ще ми изписва четворка. Което е супер тъпо. Аз имам 95 точки, вече съм на шестица, а то ми изписва четворка. И точно заради това почваме от най-голямата проверка и минаваме към по-малките. Ако искаме да го оставим по този начин с малката проверка, трябва примерно да му кажем, искам да видя дали това 70 е, а дали оценката ми е по-голяма от 70 и това е и равно на и. В смисъл, тук му казваме включително оценката ми искам да е по-малка от 80. Сега какво му казах тук? Искам това условие да е вярно и това условие да е вярно. Двете задължително трябва да са верни и тогава влизаме тук. Имаме и ето този знак, който е или. Тук му казваме, искам или първото условие да е вярно, или второто условие. Но в нашия случай това не ни върши работа. И затова му казваме и. Защото искаме и двете да са верни. И тук сега мога да му кажем, примерно, ако ще слагаме това най-отдолу, мога да му кажем, добре, тук искам оценката ми да е по-голяма от 80, само че искам и оценката ми да е по-малка от 90. Защо? Защото вече над 90 и включително 90 се случват някакви други магии. Пускаме го това приложение, 95. И ето, че ни изписа 6. Защо? Защото тук това е вярно, но това не е вярно. Тук това е вярно, но това не е вярно. А за когато използваме и, трябва и двете условия да са верни. Добре, нека се върнем сега да прегледаме какво е това switch. Какво е това switch? Switch е доста подобно на if-else, само че с различен синтаксис. Така, нека го погледнем какво се случва в този switch. Създаваме един ден, една променлива day. И тук му казваме switch. Казваме му проверявай на ето тази стойност. Това е синтакс. Казваш switch и казваш стойността. И след това слагаш кейсове. Примерно тук му казваш, ако денят ми има стойност 1, искам да се случи това нещо и искам да брейкна. Ако кейс 2, демек day е равно на 2, има стойност 2, искам да ни изпише вторник. Така за сряда, четвъртък, петък, събота, неделя и така нататък. И имаме едно дефолт. Нека го погледнем това нещо. Нека си направим подобно. Правим си променливата day, слагаме примерно на 2 и му казваме switch. Така, това е синтаксата на switch. Казваш му по какво искаш да switchваш. Искаме да switchваме по дните. Така, и сега му казвам, ако day е равно на 1, искам да ми изпише на конзолата, примерно, hour of day. Нашия любим ден, понеделник. Окей. И можем и така да го направим. Monday. Така Monday. Добре. Сега, нека го погледнем синтакса. Казваме, ако day е равно на 1, искам да ми изпиши hour of day is month и после му казваме break. Break какво ще направи? Ще излезне от switch-а. Защо? Защото ние вече сме намерили на кое условие получаваме true и щом сме намерили условието, значи вече трябва да излезнем от switch-а. Добре, сега му казваме примерно 2. Не се сещам. Вече за Tuesday. Окей, пишем и така. И вижте, ако не сложа break, той ми дава грешка. Я да видим какво ми казва. Казва ми не можеш from wow case label дара. Казва ми не мога да минеш към следващия кейс, ако не завършиш втория ти. И ние завършваме втория. И стига толкова. Проверяваме само за понеделник и вторник и да видим какво е това дефолт. Дефолт е абсолютно същото като else в if-else-овете. И сега тук му казваме примерно
wrong day. Защото не е валиден ден. Дайте да видим какво ще се случи. Влизаме и сега трябва да получим Tuesday. Окей. Защо? Защото day е в case 2 изписвани Tuesday и след това излизаме от switch. Ако сложим case 3, да видим какво ще се случи. Примерно case 3, break. Така му кажем Wednesday, само че в console write-line. Така и му кажем Wednesday в console write-line. Така, Wednesday, така. И сега ще си изпълни ли този кейс? Не. Защото ние получаваме true тук и брейкваме. Така, дайте сега да пробваме с единичката. Да видим за нашия любим ден понеделник. Супер! Видяхме, че за понеделник, вторник работи. Айде да видим и тройката последно. По-точно предпоследно. И да видим дефолта как работи. Ето изписани Wednesday. Защо? Защото сме сложили в кейса Wednesday. Добре, айде сега му подаваме 12. Даже 122 и трябва да ни каже wrong date. Защо? Защото в дефолта ние сме му казали, ако получиш нещо различно от тия 3 кейса, искам да влезнеш в дефолта и да ни изпишеш wrong day. Нека направим един пример с switch, да видим как работи. Примерно, слагаме си switch и ще изписваме някакви години. И тук ще си сложим. Слагаме си int age, примерно 10. И сега ще гледаме, ако съм на 10, как да го направим? Можем да го направим така. Ако кейс, примерно, айде за пълнолетие пак ще го правим. Ако си на 17, трябва да ни изпише примерно not yet. Защо? Защото още не си пълнолетен not yet. И можем да му сложим, ако си на 18, примерно, искаме да ни изпише go on. Влизаме на партито, примерно. Така. И може да сложим един дефолт. Той къв ще ни е този дефолт. Примерно. Ето, кой ще му кажем give me your ID. Така. Някакво просто демо. Проверяваме дали сме на 17. Проверяваме дали сме на 18. Ако не, искаме ID. Добре. Ето. Получаваме go on on и влизаме. Нека го направим сега с 17. Получаваме not yet. Добре, нека дадем някакво рандъм число и получаваме give me your ID. Можем да имаме колкото искаме кейсове, свичваме и казваме по какво ще свичваме. Тук казваме стойността, която очакваме. Ако това е true, ако стойността ни в switch е равна на стойността ни в кейса, получаваме true и извършваме това, което ние в кейса на практика. Брейкваме. С брейк приключваме целия switch. Можем да имаме колкото искаме кейсове и можем да завършим с дефолт, можем и без да завършим с дефолт. Просто какво ще стане? Нищо в този случай. Така, нека погледнем следващото нещо. Тук мога да погледнете заключението, да видите и else-ове, switch-ове и така нататък. И следващото нещо, което ще прегледаме, са итерациите for и while.